Това, че надиря на амо. Така, получи го. Пускай го, пускай го. Върни го сега, върни го. Браво. Търси амо. Така. Браво. Пускай го, пускай го. Полека. Не го спирай изобщо, Велги, бе. Не го спирай, остави го. Като е надиряте, го остави. Той сега ще направи няколко погрешни движения. Ще потърси миризмата. Остави го да търси. Един път е достатъчно. Нищо. Браво! Придърпай го при тебе, не отивай ти при него, придърпай го. Така, с дивеча. Браво! Нека да го държи. Браво, момче, браво! Браво, браво! Браво! Първо му го взимай. Има време да седни. Не може всичко наведнъж да го направим. Всичко става постепенно. Браво, точно така. Като се предирате, няма ти да го водиш. Повеждаш го само от начало и го пускаш. Той ще отиде вляво, ще отиде вдясно и ще я намери накрая. Защото тя е силна, сега е положена. Не трябва да го позволяваш, ти удължаваш крачката, за да може да е на корем и той да е постоянно свободен.